Да, между другото бяхме габаритна кидачка. Да, влизай го сега като бах се ловят. Не последния кръг не проработа, само тогава изборам. Той бил дана сигурно. Не е време. Тук има едни хубави полянки, ама пак сме на билото. Тук пътя ни върви непрекъснато по билото, да ви кажа всичко. Да, се гледаме, нека ви да стреме. Ще ви изчакам тук и ще се разберем. Окей, тук ще спираме, или? Пак ще трябва да идем на 200.